Done TV. И ето ни отново на път. Спретнахме раниците, напуснахме заснежената ни родина и се отправихме към една топла и напълно непозната земя – Шри-Ланка. Започна шри-ланкийското ни пътешествие. Сега пътуваме в автобуса до София, откъдето ще хванем самолет на катарските авиолинии до Доха. Там ще постоим 7-8 часа и след това Доха, Коломбо и след това на където ни видят очи. А за късмет, по-красивата половинка от Дардан ТВ в същия този момент имаше ден рожден, който продължи със страшна сила близо до екватора, благодарение на милите ни приятели и спътници. Маршрутът, който бяхме избрали за следващите 15 дни, преминаваше в кръг през по-голямата част на Шри-Ланка. По посока на часовниковата стрелка, естествено, че да не ни се завие свят. Макар че и това стана, но не от въртене, а от красоти и безвремие. Първият ни подслон, естествено, беше Негомбо. Негомбо не ни посрещна с питка и шарена сол, а с циклон и невиждан по количество и качество дъжд. Никакъв циклон не успя да оплаши зажаднелите ни за приключения души и се втурнахме като деца навън. А малко по-късно, мокър от дъжд, не се боеше. Плажовете работеха само за нас. Вълните на Индийския океан пееха в наша чест, а ние се забавлявахме, както ние се знаем. Очаквахме едно незабравимо пътешествие, което действително ни се случи. Ден втори в Шри-Ланка. Вали като из ведро и се предполага, че днес трябва да тръгнем за Калкутия. Добре, че нашия хазяин се съгласи да ни закара с колата, ама така или иначе трябва този дъжд малко да спре. Това е първият ни влог в Шри-Ланка, а до мен е Кишан, който е нашия домакин в Негомбо. Yeah, actually I was working in Dubai almost for 10 years and I was working in the hotels. Last year I came back to Sri Lanka and then I worked in Heritage Negombo also. Yeah. And then I started this small business. You can see only 2 rooms are there. Yeah. So this is a good beginning. Good beginning, yeah. And I have 2 requests for you. Sure. The first one is please count in Sinhalese. Yeah. 1 acre. Eka. 2 deca. Deca. 3 tuna. Tuna. And now the second request. Yes. I will write in Latin, dan, dan.
which is from Dan, from my name, Darina, and Dan, Daniel's name. Okay. So actually this is the name of our television. It's Dardan TV. Really? You have a television? Yeah. And I'll ask you to write the symbols in Sinhalese, in your language. Dan TV. На следващия ден се отправихме към Калпития, симпатичния полуостров с голяма лагуна, който е рай за кайтсърфистите. Новият ни приятел, Кешан, домакинът ни от Негомбо, се съгласи да ни откара с неговия автомобил. Пътят, както всички пътища в Шри-Ланка, бе като несбъдната мечта за нашинските реалности. Накупихме си всякакви плодове по пътя. Достатъчно количество от любимата ни бира и се озовахме в 60-те, досущ като с машина на времето. Маргарита Вилич представлява сбор от няколко къщички, една от друга по-уютни, с най-усмихнатия персонал и с най-интересните спътници, които можеш да срещнеш. Това е къщичката ни в Калпития, Маргарита Вила. Има две спални. Ето това е едната спалня. Това е другата спалня. Имаме си даже хладилник. И много държа да покажа какво има в хладилник. Това място е диво и спокойно. Все още не засегнато от корпоративния туризъм. Местните си живеят техния си живот и усмивката е основният и често единствен способ за общуване с по-светлите на вид иноземци. Hi! Лагуната е нещото, което привлича запалените кайтсърфисти от цял свят. Тя е огромна, но същевременно плитка, а един плаж я дели от океана. Директно включване от Шри-Ланка. Откакто сме тук вече трети ден, ни трябват 3 неща. Бански, хавлия и дъждобран.
диво, диво. Всичко е толкова диво, дори и магаретата. Плажовете са също толкова обхванати от липса на човешки същества, пустота и безвремие. В такъв момент, как човек да не изкара една позабравена мелодийка на шриланкийски фагот? И тогава изведнъж вълните изхвърлиха удавена риба. Трябваше спешно да окажем компетентна първа помощ. Изкуствено дишане с дефибрилатор, последвано от спешна операция. Добре, че с нас винаги пътуват дипломирани пара и пишман медици. Хирурга и медицинската сестра. Кажи сега, докторе, как беше усещането на секцията? Правил съм хиляди операции, но толкова заплетен случай до сега не съм имал. Все пак успяхме да го спасим. О, значи ще живее, доктор? Ще живее во веки веков. А след спасителната акция, с отворени сърца се насладихме на богатствата на това място. Плажът, лагуната и всичко останало ни ги предлагаха в огромни количества. И тук, а в последствие, както се оказа и на целия остров, трите основни религии не само не си пречат, ами живеят в някакъв вид симбиоза, която може само да е пример за световния ред. I stay awake while the country sleeps. Into the sun I forever roll. I burn it down, breaking out a stone. I let the king blow back that bow and give rest to the soul. Like a arrow in the hunter, aiming for the thunder. All of this I wonder. Shadows on the sky, like a arrow in the hunter. I wonder, shadows on the sky. What is it like when it's turned around? The roots go up and the branches down. Mute men speak and they sing of crowns. Only the fearless. Some of them know of a love so deep. Tell me how to cross this great big sea. If you know that song, better light it. От колко време сте в Дубай? И точно там, в средата на нищото, в малкото ресторанче на една виетнамка, която е омъжена за руснак, ненадейно се натъкнахме на трима българи и един португалец, които живеят в Дубай и Абу Даби.
You know that no good place, no even no friend also. Because if we go in here mood good, just stay. Всички ние заобградени от диви магарита. А в Маргарита Вилидж ни чакаше другата ни нова приятелка от Синьо лято – Бея, както и пазачът Чичо Том. Cheers! Калпичия, Маргарита Вила. Hola amigos! Hola, amigos! Да му се не видеше и пъстрия свят. На следващата сутрин станахме рано. Пак тебе ще чакаме. Оправихме се бързо и с огромно съжаление напуснахме Калпития. Можехме само да предполагаме още колко преживявания ни очакват.